Върви народа възбудени, но светла бъднина върви, с книжността сила нова, съдбените си ти поднови. Вървика мощната просвета, световните борби върви, от длъжност неизменно воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее, напред народността не пада, там дето знанието живее. Безвестен беше ти безславен, влез в историята вече. Духовно покори страните, те заблатяха с меч. Те и слонските двама блата насърчаваха дедите, омина незаглавимо от пресвещени старини. България остана вярна на радостославното завет, държавствование и страдание, извърши подвиг свещик. Да, родината ми години преследили преживява в беда, неописуема, но върши дълга си сега. Бе време писмеността наша, кога ходи целия ми с световната просвета, тя бе несемта имбир. Бе търсено робско време, кога спългански храбър син, навежда си личе поднета, тога отомански лъщелин. Но винаги духата роден подпор търсеше у вас. Омавици през 10 века се ваше жив глас. О, вие, които цяло племе излякохте из мъртвина, народен гений възкресихте, заспала в глубока тъмнина. Подвижници за права вярна, сиятели на правда мир, апостоли, високославни звезди на поля и върхове. Бъдете благословени, убили Доди Кирил, учи на българското знание, учи на наши Говормил. Нека името ви на живе в съдновната любов, Христа и мостна, нек се пламя, славящото во век веков.